Здравейте хора, в днешното видео ще дигаме Джин на 1000 пъти и след това, ако я вдигнем бързо, ще дигаме Едгар на 1200 или 1300 купи. Той няма да ни е много труден, защото е много скил, така че да. Нека започнем. Нека да започнем. Аз имам най-теглен скин на Кол. Има силвър и някакъв нормален. Това са единствените боти. Аз имам може би най-готиния скин на Джин. Даже най-готиния. Evil Джин, не знам как се нарича. Без да искам да се използвам как. Скочи Колчо. Татко Дарил. О! Едгар ме преследва, помощ. Убиха ме. Йорма. Отказвай. Едгар иска скочи. Войти си с 14. Давай, скочи. Хайде. Да. На Макса. Браво, бе. Чакай малко. Не, тук. Не. Аз не мисля, че трудно ще... Това три взема по 3 билиона купчета и го убива. О, значи е тегъв. Също му пишете кой ви е любимия предмет в училище, ако имате такъв. I hope you. Да, ние се биеме тук. С нашия се биеме с доста хора. Добре, вече повечето ги убихме. Шиш. Няма как то първо беше да направи на 3. Аз стилнах го. Това изобщо няма да... Може би ще е един от най-лесните ми престижи. Преди, нали, на Едгар е
лесен. Тун тун турун тун тун. Тун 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 тун. Тун тун турун тун тун. Защо? Утре май не е 100%. Да. При мен имаше някаква тежка габушка, но сега им просто Ти си в различен младост. както им шилят тук като шилят. Култа, много готин герой. Я го за... Нормално. Нямаше какво направя. Ама брат, ти ще играе с герой на много купи. Не, няма да мога. Играе още. Да, и реди. Ако сега направим такива, примерно 9 игри, win, ще я вдигна. Умрях. What the fuck, как не умрях, бе? Айде, бе. Не се накрия. Който не стреля, ще умре. Ние ги убихме за една секунда. Виждам Паша. Джини! Аз и Франка сме тук. Аз идвам. Цели го няколко пъти. Биби. Брат, замрази ми този спамих. Да, изпях. Пуша. Брат, не мога да целя. То гаджет обиколи гладка. Айде. Токсик. Това верно е, че най-лесния престиж. Да, буквално не е трудно. Вчера т.е. днеска след училище, нали, си отворих телефона и имах Daily Streak, от това, Daily Streak, имах Star Drop. И, нали, тръгвам да спама, бам, Legendary. И знаеш ли какво ми се падна?
Гаджет на Мортис. Ам, И Добре, щях дай. много тежко. Даричко. Имам чувство, че на абсолютно всички игра имам най-гнусния гаджет. Вероятно. Още малко издигали. Не, стиш. Да, ние загубихме само една игра на кое място. Оф, да плечей. Тебе да най-дразни ли те? Кое? Да най-дразни ли те? Ох, та Наджа колко не е скил! Вземи PowerPoint и бягай. Браво, бе! Браво, бе! Гуджоби, гуджоби! Няма никакъв скил изобщо. Да, буквално, но е много щупен. И просто все едно знам, че спамиш просто. Натискаш стреляне до някакъв и който спамиш. Абе, като Дамян, ама много по-нескил. Няма тук да ги заобиколиме. От тази шибаното лаги. Бадия. Шиш. Айде. Нашия ми спаси знамък. Това ми скочи и направи за теб. GG. Сам ли си? Да, сам си. Нищо да. Искам. То ми остават буквално 50 копии. 48. Трябва ти още 58 копи. Да, 58. Корделиус. След като го вдигнеш на пръста, ще се забавлявам с Стю. Не, ще се забавлявам с Едгар. С Стю. Чупи. Май. Не. Плиз. Не трябваше да спираш. Тъчскрина ми е много хубав. Кое? Тъчскрина ми е уникален. Давай. 2, 1, 0. Искам ревенич. Кой ще те кожа? Това ми взе купчето. Много шумове.
Те са по-лоши. Тези са много... Давай, убиваш ги! Не ги убиваш. Ще ли? Браво, бе! Play again. Колко купи? Не се. Не се бийте с тези. Obviously ви казах. Бегай. И това ще се тим тя тоби, защото си там пролев. И 2 секунди. О, не! Защо на него, бе? Sorry. Това е виновно. Надолу ли искаш? Стираш. Може на балкона, ако ти. Да. Надолу. Ще ги бием. Да ги бием, защото ще сложиш. Или по-бързо или ще загубим. Ако има най-лошото вкуса, според мен да е. Какво? Според мен, ако има най-лошото от вкуса. Ценно късме, каквото и да е. Не знам. Според мен да не, особено на те работни листове по занимание. Не, тя просто е тъпа. Това е истина. Да, ама тя... Я чух АБВ, просто да той казва. Тя много неща казва, всъщност не за тъй. Така че не й вярвай. Да, и сега цялото лови коша ме... Спокойно, раждам се. Да, ама цяло... Ето, 3 отбора ме бият. 2-3. Не го тъпи. Само ако... Не! Ма заобиколи го! Не! Не, бе! Не искам да го, бе! Знаеш, за да просто вдигнеш престиж и си избера хубав проблем. Не си избирай. Избери си слаб, който ти е на малко купи, но не ти е. Да, Добре, Кроу. Окей. Седми на 0 купи. Жени дава с Хора с проблеми. престижи. Не се ни дава. Хора с проблеми. Те са голдове. Ами, добре. Не е зле. Вижте какво гнусното. Ще играеш с други на... Ще играеш с други. Гледай го, той не ме удра. Давай, убий. Ето това е шоудаун няма никой в кръста, нали? Това влияе. Направи го на 3 То, да джойне. чакай малко. Супер рер!
Ай, What's going on? What's going on? Moderno. Може да това също Едгар. И Окей. Тук е. Да убием ли Спайк? Не. Джинито е много готин герой. Той е много сладък. Виж го каква е маймунка. Доч. Доч. Нямам купчетата. Айде. Килни ме. Джиджи. О! Колко време лови? Вей как си лейс на пауъра. Ами да не идва. Той отиде на зале. Където да не умрем. Коле кемп. Аз съм тук. Ако могат да се атакуват, печели на някакъв друг геймот или не? Не може. Трябват ни 2 победи само. Да, не са да две. 4, да, аз не гледам. Окей, да. Дайте. Това е. И ги убивайте. И ви дай да вкарам. Това е. Тиу. Закличте се. No clutch today. I'm the goalkeeper. Стреляме топката. И ни стреляме в тези. Не ви действат трикшотчетата. Ма ние не се пробваме на трикшотва, ние не се пробваме на трафик. GG's. Алекс! Да, и няма го бум. Внимавайте с тем, защото тя ще ти пусне най-вероятно хайпера. Добре, саката и не си го пусна. Не ми подай като стрелям и... Какво да направя на 173 бях? Майко, добре, че го дръпнах. GG's. О, тук! Браво.
Види, какво мислиш. Чакай малко. То си изхъби хайпер. Тука. На 875 съм. Браво, бе! Браво, бе! Клир. И е гол в нашия. Айде. Диджей. Toxic. You must be toxic. 3 игри. Но това най-вероятно ще загубим бързо, тъй че... О, We are cooked. Here some milk. добре. Random. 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 GG's. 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 О. Отивам в Holy moly, skill. Holy moly, skill. брат, натиснах супер автоматично и Yes. лъки. No lucky goal. Не, наистина. Просто спамих стрела. Това ще се телепортира. Там ще застреля въздуха. Не! Не можах. Само. И го. Не, то задръпна сквик. Казах вече ще загубим, ама... Дай на 3. Еми, кой да ме слуша? Аз като ви казвам и вие се правите марки храни. Марки храни, бе. Как го имаш то скин? С скин кинс. Скин кинс. Може. Аз ще се забавлявам, вие такой купчетата не се битвах. Много забавно. Аз просто разпълна страни супер. Той Мелоди е професионален бот без базик. Създаден е от играта. Да. Български бот.
Мелоди! А вие мразите ли музика? Аз много мразя. В училище това е най-безмисленият предмет. Ако не изпитват, да, ако чилваме, не. Да, в случай ако просто нищо не правим, е много готино. Браво, бе. Good lucky. Това ми се бърна и така се изключи автоматически на ръцата. Мислям. Аз пием се забавлявам. Alex, I think 6 is like 7. Тук няма почти кой да се забавлява. Селена и тук. Squeak. Spike. Рейдж бейтваме малки дечица в лего. Така де. Някой да кемпи. Да. Диана, идвай до мен. Yes. Go. Да, трябва да убием Бог първо. Да, скомне. Да. Не! Окей. Айде бе. Айде! Буквално ми трябва една победа. Май, колко знаете това как се стяга. Защо да си махна някакви герои, които са ти на 3,7 и на 0 купи? Това е логика. Ще ги пускам по-късно. Ако стигна до някакъв настран герой, нали, че вдигам тези, които са ма принципи. Мале, мисля, 3000 пъти. Да подбягай на себе. Не се бей. Ама спокойно, бе. Са всички склади за това. Як им пи? Като те гледам, явно не кемпи. На то. Аре, ми сипам тъчскрин, бе. 2 секунди. Едно. Принципално. Кемпете. Имам 5 евро.
ако извадя 5 Малките евро и бретленца. добавя 5 евро, и извада 5 евро 3 милиона пъти, колко е в сума? О, не, о, не. Да, браво, такова е твоя. Мютнах се за малко, хора. И малко рейдж бейтвах. Нищо, Алекс. едно игро. Така че, може след като дигнем Джин, да го караме да рейдж бейтва и да го тролим. Но, не знам просто, ако се получи, да. Сега влизам в разговор. Вече съм я дигнала, така че... Айде, бе. Престиж едно! Не са прасни. Осемнайсти престиж, маза. Да, кой се чу? Не. Здравейте, хора. Аз искам да запускам. Лена, как може да стикаме? Сега ще играя с Пайпър и ще играем на нокаут. Добро за мен. Сега идвам. Чакайте малко. Здравейте, хора. Да. Нека да започнем. Jennifer, ти слуша? Тук съм. You are not OG. Роби, не се фука, имам втори престиж на Бул.
Ама ние не гайнем на един болер. Аз казвам на всеки болер престиж, тогава ще гайнам престиж. Това е тъпо. Да, ма така ще получаваш по-малко букви на престиж. Знаеш, да, това така прави. След 6 имам да ядем на престиж, на това е супер. Сега хора, не ще дигам пайпа. Случай те на мечовете, аз съм самият много. Няма сега да го тръгна. Да, Алекс, какво ме питаш? Ей, сега чакай малко. И след като примерно дигна пайпър на някакви копи, Напишете в коментарите ще какви сте. сменям. Хора или животни. Ще сменям. Най-добри въпроси в света. Ще сменя героя и ще почна да го троля. Наистина много ще го троля. Искам да видя как ще много тежко ще реагира. Айде да млъкнеш, а? Какво? Просто да. Да, абонирайте се, шернете и лайкнете видеото. Да, хубаво. На 20. Toxic, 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 toxic. We are going to be We naughty. are going to the garage. Петър. Петкар! Да. Овче ли нещо не ми се играе с пайпа. Ето сега ще сме на героя. И ще почна да го троля. Много сериозно, много тежко. Ще сложа герой. Много слабо. И той няма знае, че го троля. Например, ще сложа Барди. Аз не го искам. Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Окей, не ме чува. Значи почваме да тролим. Много тежко. Или не? Ще игра. То ли ще игра? Като се ми направи. Да. Сега почвам да го троля с Оли. И да, това ще е лек пранк. Но сега ще кажа на Роби, че искам малко само с Алекс да. Алекс, може ли сега само ние да поиграем малко? Може ли сега само ние двамата без Роби да поиграем? Да си офлайн. Защото кашля. 10, 9. 6, 7. 6 is like 7, bro. Don't talk to me. Аз съм, знаеш, ще сложа още по-тега правя. Знаеш кой е той? Май. Манет. What the fuck? Виж моя Кенджи. Виж моя Кенджи. Ти нормален ли си? Кенджи, пах ти ягия герой. Пах ти добрия. Хипербой, знаеш. Я? Ама да го спектейкваме. Аре не. Тоест, да е рибата. Как? Сега, ще кажем един мой приятел. В случай няма да троля. Така че, ако той ни реджекне, ще знам най-вероятното, е по-добре за мен, ще го троля. Ако ни приеме, няма да троля. Не го искам да го троля. Нека да го почнем. Искам с стил.
Ще видам страл на телескоп. Значи има 6, аз не мога. Хора, ще е много забавно. Ще го троля по много як начин. А трябва да ги трапваме. Айде. Значи ела в този ъгъл. Ела в този ъгъл при мен. Не го убил, ела. Що? Да ги тролим, да ги тролим. Сега, понеже той ме троли. Той понеже ме троли. Сега много тежко ще го изтроля. Значи, аз ти го задива и нямам проблеми. О, не, той ме уби. Дай. Ма го застрелях и Дай, излег бързи, уби ме. Уби ме, бе. Само Носи уби. се. Ела в истинския ъгъл. На мапа. Сега много тежко го Ай, троля. да, Много какво? тежко ще го троля. Сега ще загубим. Да привлече някой. Елате. Как го троля? Сега ще умрем. Ей, за малко. Понеже и той иска да ме троли. Айде, Както виждам. Иска да ме троли. Сега, понеже е с Пайпър, си играя с герой, който може да се само... Не, защо ми нека играе с Пайпър. То ми играе с Пайпър, сега ще му сваля абсолютно всичките този номер ме е тега. купи на Пайпър. Ама много тежко ще го троля. Докато не рейдж квитне много жестоко. Сега ще се самоубивам и ще кемпа в лес. Когато те умрат, аз ще се предам просто няколко. Така. Когато умрат, ако не ще ги убият, тогава ще е много тегаво. Ако сега, айде уби го. О, не. Нашите ще ги убият. Не. Опа. Ако ви харесва от троля, пишете в коментарите. Сега ще изтроля много тежка. Така. Уби ме. Пипърка, уби ме. Алекс, чуваш ли ме? Този герой ми е прости, защото не са много добре. Инспектор приебал. Не един. Защото ти е на първо пала. И защото не се и пробват дати. Значи, аз искам много добре. Браво! Последното на тега вика. Нещо много ми лагва. Сега може да ни подозира и да почне той да троли, което ще е малко тъпо, но няма значение. Просто искам да му сваля абсолютно всичките купи. Още че тук биеме, за съжаление. Да, бе, бая, мога да те победи, бе. Малко не става. Герой. Гордо не ми показва. Тъй, че е абсолютно. Ком. Сега се вие нали да българя. Да.
Да е реди. Да, само се видя на... Дай на баши. Браво. Сега ще стане тежък труд. Значи, хора, сега, ако аз събера Джейн и те са в мен абсолютно всичките, просто ще умра с тях. Буквално ще умра с тях. Е така, ако съм с 9 джима, отивам при тях и умирам на края на играта. Имай купче. Пет купче. Нищо, че ако той умре, е много добре за мен. Но ако не умре, лошо за мен. И понеже стана супер много дълго видеото, слагаме край и някой друг път може да тролим. Така че